Здравейте! С настоящата презентация искаме да ви запознаем с дейността на клуб Млади екоинспектори към профилирана гимназия Иван Сергеевич Аксаков, функциониращ през настоящата учебна година. Същия бе създаден по проекта Млади екоинспектори, спечелен от община Пазарджик и е по програма Еразъм Плюс. В проекта участват ученици и неправителствени организации от Пазарджик, Северна Македония и Гърция. В проекта си партнираха от България община Пазарджик, регионална енергийна агенция град Пазарджик, от Северна Македония комунално предприятие Водовод, НПО ЛАК Кочани, от Гърция НПО AID Лариса. В проекта бяха включени 72 ученици от училищата СОУ Любчо Сантов, Кочани, Северна Македония, ПГ Иван Сергеевич Аксаков, град Пазарджик, България, първи експериментален лицей Лариса, Гърция. От нашата гимназия участваха 24 ученици, разделени на 8 отбора по 3 ученика. Всеки отбор си избра свое име, лого и девиз. Изненадани сме от креативността на нашите връстници. В духа на толерантността се състезаваха трите мозъка, въздушна полиция, екобио, трите съдби, пазителите на земята, екохим, стройна заплаха, екотриъгълник и други. Основната цел на проекта е създаване на образователна концепция за ученици в средните училища за справяне с екологичните предизвикателства, пред които са изправени местните общности. Дейността на проекта – разработване на нови учебни програми, базиране на прилагането на мултидисциплинарна концепция за екологично образование, развиване на дейности за използване на технологии на терен, разработка и използване на софтуерни приложения за представяне на получените резултати, извършване на анализ на данни и развиване на критичното мислене и търсене на най-добрите екологични решения. Какво бе нашето участие в проекта? Разделихме града на 8 района, а във всеки район екипите си определихме по 6 локации, в които направихме 6 измервания за въздуха и 1 за водата в периода декември-февруари месец. Локациите включваха тихи улички, зелени площи, търговски обекти, натоварни от автомобили и оживен пътников поток, улица, центъра на града и индустриален обект. Закупените уреди за измерването на замърсяването на въздуха и качеството на водата най-напред бяха тествани от учениците от 12 клас и на самите тях им беше много интересно. Едни от най-интересните дейности бяха замерванията на терен. Именно те до голяма степен повлияха на нашата екологична нагласа да търсим първо причината, да правим изводи, да търсим добри практики и да предлагаме решения. Интересът на някои ученици към науката екология се повиши, а придобитите умения бяха предпоставка за формирането на екологично съзнание и знания за една по-устойчива и екологична икономика. Всички резултати от измерванията на въздуха и водата бяха обработени таблично и графично и представени в презентацията на всички екипи, заедно с направените изводи и предложени мерки, а за тяхното изработване чухме гласа на пазарджишките граждани. В момента чистотата на града е малко по-добре, отколкото е била при стария кмет. Сега кмет нов, стар, няма да го коментираме, но е малко по-добре. Единственото, което мога да кажа, че зависи много и от нас. Тоест, колкото и да чистят по нас, колкото и да правят града ни хубав, ние ако цапаме, хвърляме и правим боклук след нас, то нещата няма да се получат. Като у дома. По направеното анкетно проучване останахме с приятното впечатление, че гражданите на Пазарджик са съпричастни с екологичните проблеми на общността и са готови да се включат в различни доброволчески и екологични инициативи. Някои от тях споделиха конкретни мерки за подобряване на екологичната среда. Критични са по отношение на публичността по решаването на един или друг такъв проблем и търсенето на адекватна отговорност от нарушителите. Целите на нашия проект съвпадат с целите на Изпълнителна агенция по околната среда. Ключовият въпрос – достигнати ли са допустимите нива на атмосферно замърсяване за опазване на човешкото здраве? Ключови послания. Замърсяването с финни прахови частици за град Пазарджик не е основен проблем за качеството на атмосферния въздух на фона на общата картина за страната. Нормите за серен диоксид, въглероден диоксид и диоксид на определени места в Пазарджик надвишава границата на допустимите стойности. Наблюдава се намаляване на средногодишната норма за финни прахови частици от 2018 година към днешна дата.
Изводи. От данните, които направихме, описахме статистически и сравнихме с нормативните и отчетените от Изпълнителна агенция по околна среда, Националната автоматизирана система за контрол на качеството на атмосферния въздух. Към един и същ момент се оказа, че сме работили вярно и установяваме едно и също качество на изследваните показатели. Така достигнахме до извода. Пазарджик е подходящ за живеене и развитие на хората. Качеството на въздуха и водата извън нормите оказват отрицателно влияние върху здравето на хората, води до редица увреждания или смърт. Затова този проблем е грижа за всички нас. Това, което научихме, придобихме като умения, на практика ги приложихме в уроците, които нашите ментори реализираха. Подготвяхме презентации, диаграми, демонстрации и практически задачи. Дните 23-29 март партньорите от Пазарджик бяха домакини на различни дейности от проекта. През тази седмица дейностите бяха насочени към подобряване на компетенциите на учениците за успешно извършване на изследване и намиране на най-добрите решения на екологични предизвикателства от обществен интерес чрез работа в смесени трансгранични екипи. На случайен принцип бяха формирани 3 екипа с представителите от 3 училища – въздушна полиция, еконаблюдатели и зелени моркови. Основната задача на екипите бе практическа дейност, свързана с екологичен проблем в Пазарджик, състояние, решение и информативност на общността, представени чрез презентация и други крайни продукти. Презентациите, представени от отборите, бяха много креативни. Участниците показаха умения да използват различни веб инструменти, показаха завидно сценично поведение, добре говорещ английски език. Като информационен материал бяха изработени флаери за мерки на гражданството за решаване на локални екологични проблеми и инсталация от опаковки на хранителни продукти. Ние, младите хора, не само поработихме, но и много се забавлявахме. Незабравими за всички ще останат разходките из Пазарджик, посещението на Природно-научния музей и базиликата в град Пловдив, творческата атмосфера на Капана. Какво научихме от участието ни в този проект? Да работим с нови веб инструменти за изработване на презентации, диаграми и други материали, усъвършенствахме презентационните си умения, обогатихме екологичната си култура, придобихме умения за работа с даден инструментариум и обективно да оценяваме конкретна ситуация според резултатите от пробите. Екипната работа подсилва учебната ни мотивация. Изградихме познавателно отношение към природата, подобрихме своята социална комуникация и спечелихме нови приятелства. Участието в този проект ни подейства като катализатор. Клуб Млади екоинспектори да продължи да работи през следващата учебна година като извънкласна форма в училище. Основните дейности вече са определени. Натрупването като знания и умения ще ни помогне да поручим и други местни екологични проблеми, отпадъци и замърсяване на почвите и други. Периодично ще анализираме резултатите на замърсяването на въздуха в района на гимназията, отчетени от измервателната станция, инсталирана в двора на училището, произвеждане на компост от хранителни отпадъци за поддържане на билковата градина в двора на гимназията и популяризиране на тази дейност сред гражданството на общината, организиране и участие на учениците в вътрешно-училищна зелена олимпиада. Повишаване информативността на училищната и местната общност за екологичните проблеми и опазването на околната среда чрез информационно-пропагандни кампании. Стабилизиране и разширяване на взаимодействието между училището и обществените институции и организации, местни власти, НПО, бизнес среди, родители и други учебни заведения. Включване на учениците в практически дейности за пестене на енергия, вода, рециклиране, намаляване на отпадъците.